Здравейте! Намираме се в града на любовта Верона. Огромно удоволствие за мен да ви представя Мира Баджева, известен журналист, пътешественик, издател на списание Вояж. С нея работим отдавна. Тя много обича да пътува, както и аз. Мира. Много ми е приятно, че сме заедно тук на връх 8 март и всичко тук е в много особено настроение, защото е събота, пълно е с влюбени двойки, които кавалерите подаряват на дамите си цветя. Току-що научих, че в Италия жълтите мимози с много дребни цветчета, жълти, са всъщност символа на любовта и на този празник. И не е случайно, съвсем близо сме до къщата на Ромео и Жулиета, даже след малко ще отидем там. Аз съм била преди време. Аз не съм отивам и аз нямам търпение. И съм благодарна, че заедно с Премио Травел отново за втори път ще се върна тук, да си припомня, защото беше отдавна. Това, което ми се случва в момента е един дълъг инфотур, който правим с Премио Травел из половин Италия, из Северна Италия, е много ми напомня на един сухопътен круиз. Защото всеки ден всяка сутрин се събуждаме и тръгваме, поемаме на различно място, да го познаем, да видим с какви цветове, с какво ново настроение ще ни подари този път Италия. В тази си част бяхме до сега в Милано, бяхме по езерата, бяхме в италианската ривиера, дори отскочихме до Ница да видим и малко Франция как е. Аз ще ходим и до Швейцария за малко. Ще ходим за малко и до Лугано в Швейцария, а сега сме във Верона и утре ни очаква Венеция. Така че наистина напълни сме с добро настроение и прекрасни очаквания и всичко това може да видите в програмите на Премио Травел, които са обаче по-лежерни, защото са разделени на три и ние малко го взимаме на един дъх на екс цялото това преживяване. Но аз за пореден път се убедих, Италия е прекрасно място, всеки ден емоции, красиви гледки, много история, архитектура, вкусна храна и всеки ден е различно. Може би, точно си мислех днес, може би 5-6 години няма да ми стигнат, ако реша, че само това ще правя по цял ден да обикалям Италия. Просто необятно прекрасно. И освен това има още нещо в Италия, което никога не омръзва. Това е съчетанието от старини, култура и съвременни удоволствия, като именно доброто вино, добрата храна, простичките неща от живота, които дават вкус на този живот, да го живеем с удоволствие. И те са много важни. Пътувайте с Премио Травел и се наслаждавайте на простичките неща. Благодаря. И аз благодаря.